Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Драган, с мен е Гоша Кацарски и едва ли ще видите нещо от този клип, защото... Да, Гогата Дестройер, той смени името мангал, пълен мангал. Много път си го сменяла, майка. Там не е значимо за вашите наслаждения. Ще играем на Moonbase, защото на кефи, но не е много светъл и ще видите си. Защото няма да игра на, примерно, на фарм, на Киев фарм, защото там е най-тъмния мап и вие, нашите зрители, ще видите едно голямо, кръгло, пълно, празно, нищо. Така, ще чакаме малко, защото компютърът ми не е от най-мощните. Какъв му етапът той запиши не може. Никакъв шанс. О, зареди! Аз съм Зиен Клеер и съм снайпшутър. Ай, Гога, ти къв си? В смисъл, това клас? Следвайте стрелхата, докато стигнете до шопа. First wave in Bond. Снимам докато ме убият просто. Уважаеми зрители, ето ги мангалите, въртящи се тикви такива дебели. О, не, нямаш хетчат. О, хетчат, браво. Та снайпшутера обикновено е по хетчатите. Аз по принцип бия хетчатове. То клип явно ще стане много къс, защото мен ме килват на втората секунда. Изпитвам невъобразуем лак. Пак, плющо, дебелак. Да, лага ми е толкова голям, че изобщо едва ли някой ще види нещо. Ако гледате този клип, не знам как изобщо гледат този клип. На мен ми избухват нервите, а го снимам, а вие сигурно плодят. Ако изобщо чувате нещо от аудиото, което сигурно трябва да презаписвам. Това може да не е оригиналното аудио. Всъщност, чакай малко. Това е оригиналното аудио. Така. Да пишете в коментарите дали трябва да си купувам нови оръжия всеки път. Или няма да ви е интересно. Тук се купуват. И това. Логата нещо се опитва да каже, ама съм го заглушил така, че да не е блещи глупости. Взимам си една бронежилетка и тръгвам на пътешествие. Така. О! Аз се прецаках, точно до базата имаше една бронежилетка, ако някой я вижда. Ето я там, такава бронежилетка. И гостът почва да снима. Не знам какво ще направи. В момента с 7 FPS-та, което е рекорд, FPS е към 6 вече, вече са 7, вече са 6. Абе няма да си говоря за FPS-та, така чакаме 15 секунди и идват зомбитата. Там виждате таймерчето. Оръжията се сменят с 1 и 2. Хилването е с Q. Два пъти петицата е за... Пистолетите са на номер 2, но ако имате повече от 2 пистолета, ги сменяте като цъкнете примерно 2 пъти 2, 3 пъти 2 и такива глупости. Ето ги зомбитата, нашите най-омразни неприятели. Нека убием този дебелак. Между другото, сега ще идват едни наречени паяци. Те са много гадни. О, взривих дебелака на части. О, фак. Виждате у нея там, дето са тия, дето тук, що една убих. Тия са невидими, по принцип. Щом дойдат до тебе, се разкрият. А е това там, опа, тия са ножки. А е това, дето видяхте ли червената вода? Ето това е всъщност е сирената, която пищи и бие много демидж. Добре, че се сетих да си взема бронежилетка. Сега да хода към другия шоп. Опа! Да, умен съм. Единственото нещо, което остави живо е невидимата паяка. Един паяк и това. И невидимата. А не. И ножка. Абе, ти ще ме ножиш ли, бе? Ей, я ще пушам. Трябва с ръката. Няма значение. Така бягаме от паяка, не за друго, колкото е стигнал до шопа и да не губа време в излишни трик. Абе, я! Къде бе? Довиждане, паечко. Беше ми приятно да не те познал. Който игра
CS знае как се движиш по-бързо на ножка. На ножка се движиш много по-бързо. Не много, но по-бързо. Така, следвате червените като калбаса, нали, някакви топки там. Червените топки. И те ви показват на къде е шоп. Да, кацарски казвам някакви големи глупости. Така, в момента събирам за някакво епично оръжие, с което ще размажа поне флеш панда. За това, за патриарха малко трудно, но флеш панда ще се питам. Патриарха до сега съм го бил само 7 пъти. А играя на бегинър. Забележете, аз съм бегинър. И нещо не ми върви, не направих много хедшотове. А, чакай, като натиснете Escape, тук ви се появява менюто с класите. Аз съм снайпшата в момента, има Field Medic. А, да, Destroyer е такъв Field Medic. Има... Те хилват просто. Имат хилващи уръдия. Тия Support Specialist, тия са по помпите и такива глупости. Аз снайпшотъра, пистолети, снайпери и всякакви глупости. Командото с бързи оръжия. Сетихте се, ето това тук е мръче. Всъщност действа като... Ами, те са меле лепаните. Това Firebug е най-гадната класа според мен, защото само палиш. Нали, има яки оръжия понякога, но някои се тъпи. И Demolitions, които според мен най-якото оръжие е тяхно. И аз го ползвам, за да убия флеш панда. И така, тук да бяхме стигнали, а да. Бягахме на някъде, за да си намерим удобно местенце за смърт. Чакайте, са идват едни с резачки и ако някой играл тази игра, знае за кои пичове говоря. Те не са пичове и вижте, намерихме си пищак. Да, хендгън, това е първият ни пищак, само съм вече е двоен пищак. Двоените пищаци според мен не са много хубави, защото не мога да бия хлячатове добре с тях. Те нямат точен медник, имат полумедник. А между другото на играта, на самата карта, на пред вас няма медник. С десен бутон си отваряте ето медник, който е като на Call of Duty, който е играл. Който не я е играл, трябва да играе, защото е супер игра. Destroyer нищо не казва, той си мълчи като пълн, защото си е. Върхичката момичеца беше превърната в пълн от една вещица. Оу, фак! Добре, че ги видях. Фак, не го видях. А, невидими. Виждате ли? Те не са баш невидими. Виждат се малко, ама се водят невидими. Оу, фак! А това не е най-силното зомби, забележете. Умри, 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 умри бе! Абе, умри бе! Ома гъ, хедшот без. Ностоп. Ностоп, ностоп! А, скачай, скачай, прескачай всичко! Ела ма фани, не шегувам се мигът. О, fuck it. 17 зомбита ме гонят. О, между другото с G хвърляте граната, ето така. О, fuck, точно до мен я метнах, като пълен татак. И ми остава само 45 живот, вече 40 и малко. О, мага, някой ме бие, край с мен, довиждане, беше ми приятно. Няма да рейч куитвам. Оцелявам, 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 не, умирам, но оцелявам, оцелявам. А, гадняк. Умре ли е? Не умре. Ама се пак бягай! О, фак! О, фак! Може да затваряте вратите, но зомбитата не ги спират много. Те се отварят. Се пичуе. Хил. Ох. Хил. Хил. Ох. Оцелявам? Не, не оцелявам. Стънаха ме. Как ме стънвате, бе? А, тия първите зомбита явно могат да стънват. Ти как ще стреляш, бе, манго? О, фак. 13, айде, рейдж квит. Не, рейдж квит, бихаме. Благодаря ви, беше ми приятно да снимам първия клип с вас. Виждане и...